Hatta kırkı seli Şumovic falan alıp bırakırız. Yani nükü nerede bak? Bu kto со строфем но сложно но гадно правим. Красиво. Кое? Виж за теб. Аз направих Майнкрафт. Изкара ми акъл е просто. Да, да, аз направих Майнкрафт. Ноч. Здравейте! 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 Да. Тук сме. Ние, които виждате както винаги. То с вляво е Мариус. Стария Мариус. Да. Това е да. Някакъв. Оня. А това е Устис, а това съм аз. Да. Те... Имаш късмет, че не са ти го сменили. Копеле. Да. И или така, ми прилича на груп. Както виждате сме на Skyblock и това тук, всичко, което виждате тук. Е новата поредичка, която ще виждате всеки четвъртък. Не сме го направили всеки четвъртък. Не сме го направили ние, а самия Skyblock се го направи. А това легото на ето тук. Това съм... Я знам, брат, прилича ми на гроб. Добре, айде да си направим всеки по един чест. Добре. Ще е странно да сме тук. Не трябва ли продобрим дървото? Това, се прави... това е първото нещо, това е официалното нещо, което се прави в Майнкрафт. Бум! Това е изобщо първото нещо, което се прави. Бум! Тео. Бум. Защо така се стана там до краси? А! Магай! Чакай. И си хаби торч, мисля на каквото. Не, да, така е. Торч! Краса, не сте ли малко нахален? Два торча, даш за теб. Те спак виж си имате сто, имате си... Какви ли глава гейт? Между другото, ами не ми трябва да си знаеш от спата. Дай ми един торч. Легни ти да стане светло, легни ти бе. Айде, аз легам. Аре бе, ух, гледам да точно пред мен. О, хора... бе, откъде са качи, бе? Хора, аз починах. Аре бе! Ама не сме само ние в Skyblock-а. Бой, хора, сега, ако станем, дали ще падем? О, виж, аз къде се спълна? Който има един торч да ми го даде. Ара, бахте ли го? Крас има два човек, бахте на хаоните. Опа, аре, взимайте ги, взимайте ги. Не, Красо, не, не. Нали имаш 4 торча? Хора, аз имам 18... Хора, хора, имам 18 торча. Ето. Тук има 36 в честа. А, за кой дати торчове? Бяха за 36 торча в честа. Нико, знаеш какво преда... А, така ли да го сложи? Добре. Опа, сори. Така ли да го сложи? Добре. Не при нас теше, добре. Пил. Да, и всичко се осветя. Ето какво посредата е. Красо, стига с тези. А човек не загасна го се грубо е. Добре, хора, чакайте сега. Сега ще направя за всеки по един чест. Давай. Цялото дърво ще бъде... Не, няма да е цялото чест. А, знаете ли какъв проблем? We don't have храна. Ще не трябва кол. We don't have храна. Чакай сега. We don't have социален живот. Добре, аз си направих два честа за мене. Чупа. И още един малък за някой друг. Ай, впрочем, никой няма да е всеки четвъртък, а предпочитаваш да снимам всеки път, когато играем този Skyblock. Краска, брат, моля за само... Толкова искам веднъж да работи с нас, а не само да се атакуваш. Баре, дайте ми нещо да правя. Стои и гледай, аз в момента стоя и гледам. А, по-големи често ли? Да, обаче човек трябва да запазим дървото за това, за печката да направим торчове. Защо аз? В мен имам 7 торча. Де си имаш саплинг? Да. Ще имаш саплинга? Аз имам 5. Хора, чакайте. Хико. И се. Ле, брат, си бозе. Това е Господ, вижте той. Господ трябва да порасте. Аз да го съмолим. Хвалите се пред Господ. Аз да го съмолим. Аре. Иде. А, ти не знае колко правиш човек. Що е? А, човек ще не слушат всичко, колко пораснат. Знава. Ай хора, ако ще стане с гроба ми, като пораса ти е прищае. Вей. А, Крас, ти мога да спиш, ако искаш. Да, е. Ха. Хора, между откъде ще правим градинка? А, зарежи първо да направим другите работи, човек. Крас, йо. Къщата не направим, брат. Трябва, каква къща? Ние скоро няма можем да таковаме, човек. Ние трябва да почнем да оголемяваме, а първо трябва да... Много работи трябва. Хора, аз генератор за вода трябва да направим. Хора. Има 15 дърт, който Красо взе.
Между другото, искате ли да направим генератор на вода с всички тия червени блокчета? Бъй, ние нямам генератор на вода, е. А, добър, нямам. Хора, имам 29... Почвам да копам. Имам два, ама краска, имам двамата, аз не мога, защото не ли съм лидерен от това. Хора, някой ми взе кирката. Някой, а не, ето ми. Аз имам две кирки в мен. Добре, аз си взех хубавите неща. Ето, за камъра, брат. Динозавър, първо се самоубия аз, защото нямам храна. И аз нямам, Денис, какво трябва, брат? Ми, кабълстон, брат. Денис, по този острова има още айрон, трябва да изкопаем айрона, брат. Винаги аз съм този с кабълстона. Не те ли кефи това, ако искаш, не ти. Знаеш ли какво ма кефи? Кое? Да си имам храст. Собствен мой храст. Да, как ще сме ги. Не сме изкопали кабъл, това не сме изкопали... А, ми айде да го направим. Айрон, айде. Айде. Чай, къде са ми нещата? Аз трябва да си махна айтемите, като гангстер. Гангстер. Да. Ей ся. Това беше майка. Скопам си напред. Скопам си напред. Пържи, хора, в тая поричка аз имам най-добре. Айрон. Хора, това е най-добре ми приятел. Не, айрон, направи. Сега бе, Крас, пак ли започваш, бе? Моля това. Ей, никой ми го взе. Какво? Ти ми си най-добре ми приятел. Дърт. Бог, че дърт. Сега този торт ще падне тук. Дей, всичко трябва внимателно да се пречисти, брат. Ей, какво стана е? Какво стана е, хора? Хора! Ендер чест се появи! Да, появи се ендер чест! Къде? Вижте кой си имал, вижте кой си имал! А? Кой ще прави по въпроса? Вижте ма! Вижте фраката ми! Вижте фраката ми! Вижте фраката ми! Вижте фраката ми! Имаш да има енчантната кинка. Да! Видях, появи се някакъв ендер чест и знаеш енчант на кирката. И някакви фуерверки са такова, брат. Ей, брат, това тая кирка си е лично мое вече, това не е най-добре, приятел. Няма, никой няма да бара. Бух, този остров е много сложно, много, много гадно направен. Красиво! Кое? Виж за теб. Аз направих Майнкрафт! Изкара ми акъл, бе, просто. Дис, аз направих Майнкрафт. Ноч. Тук има кит ноч. Да е. Баща ми звъни, чакай. Ще по-късно, когато си сложим такова къща, ще се отпира главата му на логото ми. Тога. Така, върнах се, баща ми звънна. И веднъж ма трона, добре, че съм бързен. Да, видях. Някой човек си е толкова много го изгрифахме. Чакай, чакай. Има още айрон. Е, между това знае, че те прибих. Направо какъв трон ми тури. А тук пилима. Не, че изкопах едно блокче, пък под него нямаше друго. Да, и аз съм гладен, скоро трябва да се самоубия. Това е живота, гладен си, самоубивай се. Да, между другото, нико махнахме саплинга, който скоро няма такова, така че твърваме един тук. Твърваме един торчката за бог да просто. Трябва си пак получи ендър чест. Ууу, бич! И виж колко пари има! 221 паричка, не казва, чуй направо тия в шопа и купуваме богат сме. Нико, ай нико да почнем, само отгоре, за мои да съкрачим дърта доста. Казва, ти ще направиш милионер, е. Това аз съм милионер, вече с никой няма споделям това. Не, е краса, стига така. Никой няма споделя. Искате да се възползвате от мен и богатството ми. Не, успоко, краса. Не искаме, ние сме приятели, нали? Не. Виж колко много дърт имам сега. Аз съм с 5, не знам за теб. Аз съм с 17. Еми тогас? Да, големим острова. Опа, и тук на 29. Николко човек, че ми идеята, смятам, след време е от тука. Гледаш ли ма? Откъде чака, чака. Е от тука. Да гледам. Не ми трябваш. Ети, нали беше ети едва дърде човек? Напред да оголемяваме, на тук, напред. Хора, събрам достатъчно кабълстон. Добре, аз почвам да копая. Поставям ги в този чест, така. Аз тя съм убил. Що е? Керка лоджи. Нико, много съм тъп, забрах, че, че когато умрем тук не са маха тайтимите. Сигурен си? Да. Хора, ще ми трябва чест да се сложа кирката. You're living tough, tough, tough. Някой умира. Аз умирам. Късметлийска Diamond кирка. Виж, че е до шопа. Аз за това купя, че... Аз моля да купи нещо, да ни е полезно, а не само да се легавиш. Аз за
това купавахме, да искам една чест. Накрая са два пъти му западна човек. Хора? Да. Това шопа има само армор и такива пусти. Теле. Трябва ни спаунър за храна, човек. Пигита! Няма, брат. А, краще в шопа има спаунери, може да направим спаунери, хора. Е, само да, трябва да се развим. Нали тук още описък шоп нямаше ли? Е, как го е? Но само... Ние там в началото имаше едни спаунери, бе, Крас, бе. Да, бе, Крас. В началото не в шопа, зад него. Варпшоп. Арбе, мен Крас в шопа не е дърчест. Варпшоп. Напиши варпшоп. И гляй коса. Ага, ясно. И добро търсим. Има спаунери тука. Спаунери скъпи. Има... Не ми се пада Ender Chest. Ама къде бяха точно това? Ааа, ето ги Крас, ето го. Спаунер за пик, обаче виж колко струва. Тъй, че събираме. Ааа, много хардни да брат. Трябва да ни дам чувци, Красо. Не, Крас по-добре събира да обедним парите накрая. Да. Аз сега в момента купава за Ender Chest, човек. Оф, Нико, човек, да спра на пауза и саплингите като са такова да пуснали. Хора, прасето струва 20 000, а пък сега имаме само 221. 300. Ти ли? Не, ти имаш 300, нали? Не, имам 221. Нупски меч, вижте чата. Оф, хора. Кво ще правим? Саплинги? Тара, не знам, аз купая за Ender Chest. Аз нарежам това... Ето Ender Chest! Хора, искате ли да купя един вилиджер? Хора, от Ender Chest ми се падна кол. Вилиджер, Краска, цяло по-късно ще направим вилиджер. Хора, от Ender Chest ми се падна 31 кол. Сериозно? Да. Ако искаш, ще купай, да се падне. Добре. Само, че ми свърши кирката се малко. Кирката. Върица ще ни трябва ли? 112 леви имам вече. Хора, върица. Не знаю, всеки Ender Chest дава по 100. Докато ми свърши кирката. Тига, мами, вей как се гличнах, вей как се гличнах, Нико гличнах се. Няма. Ох, майко, оправих се. Хора, сега какво да напиша, за да се върна при вас? Иш, и там има една вратичка. Да, ще излезе на меню, на нея има една вратичка. Ето на ум. Тук съм мършен. Идва да издирвате често. Но аз вече ми се падна един. С 31 кол съм. Хора, може да аз направя молча да се служа в пикакса. Нямам дърво. Трябва да порасне друго дърво, Крас. А тук има два честа, е. Ма трябва да порасне. Ма там, а тях не може ги махнем, нали знаеш? Да. Дай ми още един чест. Ender чест. Ти си моето име. Крас, ти с една кирка ли купа? Ага. Значи би трябвало да ми стигне. Аз чакам за честа също. Ама аз купая още. Ето, паднем са! Нико, колко са брат? Спълнер на парсета, yes! Сериозно? Да! Креш го турим! Ай, това бъде! Дървото порикна! Yes! Yes! Ооо! Това! Хора, виж дървета вече как поникват, вижте ги! Защо така, бе? Не знам. Не, аз съм с текшър пак, не знам. И аз съм текшър пак. А човек не ги слага едно на друго, гадно е. Добре, де, аз го направих така, за да мога да имам дърво първо само. Хора, трябва да отива до клипа. Де? Късметлински пик спаунер, yes! Ма не дия го, не дия го да го спаваш. Пъхам го в честа. Вие някой да не го използва. Имаме и 31 кол, човек, ще ги разделя в печките. Тя... Ще направя керка и пак продължам да копам. Вече ще ставим богат само от често. Саплинг нещо? Най-важното нещо е да се направи нещо. Кошче, да му да изхвърляме работи. Вече пик спълна, това са... Те знам. И сега имам 212 лева и пик спаунер. Аз кач правям 1 лев.
Чек тия сапли ги, но близо ги слагаш, махам ги. А, ето го. Уф, как лагна. Чакай, денес имам брадва. Ама и аз я, между другото. Дай, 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 че ми трябва дърво за честа, брат. Метни го, метни го. Че е так, баба, на нужда ма. Дай, между другото, и аз я махна, твари ма. Се слава в чест. Оф, Красю го взече, Красю. Вие смятате, аз съм забрал как да крафтвам вече. Но той вече има нови неща даже, може да са променили крафтването. Ограда не мога да крафна. Да е. Ябълка ни падна! Кой ще прави без храната? Денислава, какво съм правил така? Какво? Чест? Тук не е равно, виж? А, това нарочно да ти бях показал на гарил. Той и без това не е равно, виж? Ами оправи го. Равно, нали? А, Трасо, той се движи. Остана да стоим само чест на краската. Хора, правя се кирка и продължавам да копам. Краска? Е, така кифлита. Да, гробница. Хора, се забогатим само от копания, брат. Си направя кирка сега. Хора, мисля, че трябва да оглемим острова на някъде, за мой да направим градинката. Да го направи. Ух! Ух! Кой се глиша? Аз дървото му... Тя някои дървета спамват ниски. Затова ти как да не ги слагаш едно от друго? Абе, аз ги направих на мой само да съберем дървото. После ще направим градинка за дървета, нали? Хора, колко е чета? Видеото няма ли аз са проточено много, е? 11:10 стана. След малко вече... Абе, имаме си пик спаунер, за да отпълня толкова много лава. А, не, никой човек. Нищо не мога видя. Падна ябълка и падна от това, скайбълка. Кой се падна? Ябълка и падна от скайбълка. Добре, имам един сафлик. Нико, я ми кажи, понеже те как гледам скайбълка и най-добре ги подрежаш. Почни да оголемяваш, ме кажи на къде да оголемява с дърт за гърт. Аз продължавам да копам, искам неща. Ма кажи ми не, остави копането сега. Добре, някой друг да копа, напред си кирки. Добре, аре. Аз си имам. Ето ви моите, оставям ви тук. Вътре. Добре, значи да копам из краст, така ли? Да, аз... Никога ще иска да копам. Не, да ми трябва кирка, някой може да ми направи бързо. Аз имам една само. И сега какво искаш да направя? Да ми покажеш с дърт на къде да оголемяваш или ти я почнеш и аз след това да направя градинката. Ами, тук смятам да го изравня всичкото, чакай. Имам и толкова много сидвания. Имам и пъмки сид, сид обикновени, шугар кейнс, имам и мелон сид. Аз тук смятам да го изравня. Имам и 40 точа. Опа, дърво. Аз ще го убия. Убия. Как се убива дърво? Пилото дърво 2 метра е. Леко ще маса. Паднах. Ябълка взех. Ще загубляйте, бите. Не, няма. Да, но. Няма. Споко. Йос. И можеш да напишеш Easy Home. Лесно е. Ябълка, мръс. Дома стигне, вей няма стигне човек, няма стане равно. Виж, пикня. Еми, знаеш какво трябва? Някой да отиде на мисия. Някой, който има... А, не, имаш дърт. 30 дърт има. Да, но. Ама все пак някой трябва да ти на мисия скоро. Да. Вие трябва с краската да се радувате. Що ни? А, да, ти... Последно бях аз. Ти си направил съм. Аз ще правя кот ми кайци като цял. Ние сме ти босовици. Запявахме на копърто да направим скрит бум, но да сме на летящо скрит. Хора, дървото да го обработи ли? Дървото? Да. Чай, той точно го махна. Обработвам ли го? Дървото обработвам. Не е всичкото човек. Добре, ето половината. Бум. Ага, аз много гладен, но... Самоубийца. Двете ябълки, какво да ги правя? Честа. Ще опърна в палата.
А, мога да спа, сериозно. Добре. Аре, хора, и сега умирам, възраждам се, идвам да спинкам. Аз ще изпържа айрона. Просто пък тук няма кол. И може дърт ще обремявам. Хора, да лягам ли? Ами в скайблока ние сме трима, има само двама чужди, тъй че няма смисъл да лягаш. Нико, брат, дърта няма стигния краска, мисия, брат. Всичкият дърт свърши. Еми, помоляш някой да ми направи керка, но никой не ми я прави. Направил съм ти. Дай ми. Тя ще е моята по-точно. Дай ли? Тъй, че не съм те направил. Е, трябват ми пръчки. Нико, ти ли ще отидеш на мисия или на Красио? Ами аз ще купам сега за чест. Никой. Добре, тогава Нико, Крас да е за чест, а ти отиде на мисия. Аре, ти какво са бързо? Аз ще съм за честа. А до сега, преди малко, аз ходя да събирам простиш. Тъй, че... Забия, че няма да е сега. Защо, аре, бе, двамата ли ма мързи, бе? Да. Не, не мога мръзи. Еми, Нико, взехме местата за Кабълстона, брат. Айде бе, човек. Айде, махайма, айде, махайма, айде. Ис, кик, е устис. Кацал дърта най-дървото. Честа, не виждам за колко обирам освен саплинга, динята, леда. Доста дърта е рана ни трябва. Торо чуйте на ръчни взем. Хора, един чест горе-долу, на колко време се спава? Не знам. Те. А леглото го взем ли? Не, то няма друг. Честа няма го взем. Оп, чест! Браво, Маша. Ще обера само дърта. От са падна, Денис. А, значи, 30, късметлийски кол 39 и късметлийски обсидант. Обсидиан? Да. Колко? 3. И хора, получих блокове кол. Поне вече имаш повече пари. Да, като цяло вече имам 101 лева. Хора, никога дойде, като голим да приключим, защото мен главата взема заболя и видите, става много дълго. Ще има видео, хора, казвам ви, лято ще има много по-често видеа. Само да отидем в лятна ваканция. Лятната ваканция дойди, видеа през 3 дена или през 2. Никой човек, вчера влязах в профила на PewDiePie, 3 видеа на един ден качва този. Той запомни да чува толкова много абонатите. Той е цял ден само на компа, човек. Оф, нямам храна. Ха, сега ми е хрена. Адъл, ти пай, ти. Обирам още дърт, аз обирам още дърт. Обирам много дърт, обирам аз дърт. А, така хора, IP-то ще бъде в описанието на сервера, този сервер не му знам името. Soulplex. Как ми се преспава, брат? Като суплекс. Суплекс. Оп. Уху. Краска. Това беше... Фоенверък и пусках просто. Следващия път не съм аз. Следващия път е краската. Тъпо той же... Хора в момента 100% ще чувате някакъв звук. Този звук просто не мога да го правя. Просто няма да има. Звука се завинаги е живот при мен. Аз затова правя... Без момент на, на лигата, защото там не говоря. Тъй, че... Аз сега говоря и се чува звук 100%. Какво видеото?
Впрочем, аз ще ви говоря само. Моя скин на зомбито се го избрах просто за мога да съм стелт. Стелт да съм, това е само. Де я събрах всичко? Чай, тъпа. Чухте ли го? Как всъщност си стелт? Айде, Денис, приемай. Какво? Приемай, Денис, бе, айде, тъпа. Значи получих ноутбук, още една така кирка и късметлински кол, един само. О, Дини! Грасиас, мучачо! Охо! Охо! Ама чакай, аз вече взех чест за кол. Добре, Денис, мой ма добавиш вече. Защо? А, да. Ис, Нико, пиши предварително. Вид. Прати ли ме? Да. Не става. You lost... готов. Ето ти половината, ето ти дърт. Дай ми кирката е онова само. Ай, дърта дай. Дърт, дърде. На. И аз сега ще хелпя. Аре. Като цяло всичките ми неща са в Apple чест. А защо въобще не имам? Окупата ли ще ни остане? Не кога ще направим текспанър. Ами, да знам. Когато направим за ограждения. Ако има други пари, за особен, трябва. За подходящия рейндж на пикспауна. И всеки прости ще правим крас. Сега се раздвин само. Я може 19. Хора, колко пари имате? Какво? Колко пари имате? 101 лева. 212. Значи... Колко имаш? Няма стигне дърта, дай ти да... Ти колко имаш? 5. И аз имам 3. Хора, ако се съберем парти, имаме общо 634 лева, като си ги съберем. Аз тук... 13 не трябва. Какво не трябва? Денис, дай дърта. Хора, ние сега за какво спестяваме? Нямам се представа. Трябва да спесам. Да отчея са просто ако това е нещо полезно. Не трябва. Ай, по-късно. По-късно след като такова ми пик спана ще да поръчам един видео. Кое? Кирката. Ай, смятам да спирам това видео вече. Изчакай. Чай да взема торчова. Да светне тук да не се спамват бокуци. Развихме се доста за един ден. Uh-huh. Идай, краска. Чакай. Вижте какво си имам. Ножички и по-късно за овце, ако имаме. Добре. Ай, вижте. Ари, идвайде. Ах, колко много. 8 са само. Чакай. И така. Денис, папе, на другата страна. Е, това е зомбито. Това бях аз, това беше Илсис, това беше Краска. Да. Нека и той да си кажа. Ай, вълна да направим, почваме от Денисав. Дай! От Денисав, бе, вълна! Скачаш. А, да. Дай, Крас! Скачай! Ай, ви сте нашето ли? Добре, ай. Склекане. Добре. И чао. Това бе за днешния епизод. Аз бях Юстис, това бяха тези продукти. Здравейте! Здравейте!